Вие за къде сте се стегнали сега да ходите? Е, как за къде ще ходим за булка? Да. За мен е чест да обявя, братът ви е заключен. Обичайте се, уважавайте се и смело посрещайте препятствията, пред които ще ви изправи живота. Sometimes I fight it, but I cannot hide it. I know it ain't right, but sometimes I like it. I'm on a break.